Ето, че настана време за посланията за следващата седмица, които ще изтегля от една от моите две авторски колоди, които наподобяват карти Таро, с тази разлика, че всичко, което е необходимо да знаеш, е написано на самите карти и с тях се работи изключително лесно. Използват се за ежедневни напътствия, за предсказване на бъдещето и за практики, с които да твориш мечтите си. За целите на днешните 3 карти, които ще изтегля, ще използвам своята зелена колода Вълшебни карти за сбъдване на желания и предсказания, решимост. За всички, които гледат това видео, няма случайни неща, така че гледай и слушай внимателно какво те очаква през следващата седмица. Разбърквам малко колодата и тегля първата карта с първото послание. И тя е търпение. Ето какво е посланието. Въздържаност, приемане, умиротворение, спокойствие, твоят ключ към сбъдване на желанията ти. Така че бъди спокоен и умиротворен и наистина по-лесно ще се придвижиш към нещата, за които копнее душата ти. Тегля втората карта и тя е брак и или семейно щастие. Чудесна карта с посланието, което гласи сключване на брак или съвместно съжителство или съвършенство в любовта, желана рожба, хармония и партньорство. Едно от тези неща ще ти се случи през следващата седмица. Възможно е да сключиш брак, а е възможно и да се радваш на своето семейно щастие. Това е за обвързаните хора. И третата карта с третото послание е нов етап от живота. Нов етап от живота. И какво означава това? Ново начало, нов цикъл, нова врата се отваря за теб. Очаквате положителна промяна. В момента периода е такъв, така че съвсем в унисон с времето се изтегли и тази карта с това послание. Това бяха посланията за следващата седмица. Следвай ме, за да чуваш посланията за всяка следваща седмица и да знаеш какво те очаква. До скоро!